Мерседес Г-класа постоянно е в фокуса на медиите. Наскоро със съобщението, че уж тяла да бъде спряна от производство. Целият свят говори за EQG, електрическата Г-класа, а подрастващите фенове на марката полудяват при мисълта, че е напълно възможно през 26-та да се появи Baby G. По всичко изглежда, че Г-класата има голямо бъдеще пред себе си в безкрайно много варианти, докато изконният модел на Мерседес изглежда сякаш забравен. Но истината е съвсем друга. Истинската класическа Г-класа с DVGA технология получава още веднъж фейслифт, а ние се намираме във въглищна мина в източна Германия, за да научим първи детайли. Може би в звуковия фон чувате как върви вентилатор, така че това съвсем не е електромобилът. Това е G63 с преработен мотор V8. До сега с 585 конски сили, сега с 48-волтова технология, която дарява малко повече тяга и изглажда лесно доловимата турбодупка. Техническите данни от Мерседес все още пазят в тайна, но би било доста шармантно, ако G63 в бъдеще се окаже с 630 конски сили. При 885 ньютон-метра въртащ момент има още въздух нагоре, така че кой знае, може пък скоро да видим 4-цифрено число в техническите характеристики. Който се вгледа внимателно под маскировката, ще открие също небрежно подобрена и по-ефикасна карусерия. Въпреки това G-класата естествено си остава купче. Но хората са научили доста от електрическата версия, така че много решения в бъдеще ще се прилагат и при версията с DVG. Да обобщим, имаме нов оптимизиран V8 двигател, редови 6-цилиндров агрегат за бензин и дизел, съответно с 48-волтова технология, леко модифициран дизайн за по-ефикасна аеродинамика и ново окачване. Преди близо 5 години бяхме свидетели на първата революция. От Мерседес тогава изхвърлиха неподвижния преден мост и заложиха на независимо индивидуално окачване на колелата. Сега правят поредния смел ход в тази посока и заимстват от модела SL. Моля, обърнете внимание, това е един спортен автомобил. Взимат от SL кинетичното окачване, за да го монтират G63. Това Мерседес днес искат да ни демонстрират тук в класически офроуд условия, но и на пътя. Този оф-роуд прототип на мен мястото уви е ограничено само до седалката до шофьора, но и това би следвало да е достатъчно, за да усетя промените при новия G63 с новото кинетично окачване. Моят шофьор се казва Ралф Хаук, разработил е динамичните характеристики в екипа на AMG, човекът, който в най-голяма степен е оставил своя отпечатък върху новото окачване. Затова питам господин Хаук за какво става дума тук, какво е новото при това кинетично окачване, откъде идва и как влияе на новия G63. Разработката започна с модела SL. Видяхме колко много потенциал има в тази система. Доразвихме идеята в новия SL GT. Усъвършенствахме технологията и тествахме също при този модел тук, като идеята бе да разширим допълнително диапазона от усещания при шофиране. Така също подобрихме логиката на режимите на движение, например по стандартните пътища от комфорт до спорт плюс, а извън пътя, т.е. оф-роуд, имаме вече три различни нива. По този начин собствениците на G-класата ще могат да преживеят от една страна комфортна или спортна характеристика по асфалт, докато при движение оф-роуд ги очаква допълнителна порция интерактивност по отношение на тракцията и ъгъла на накланяне на автомобила в завой. А всичко е възможно, ако съм разбрал правилно, благодарение на наличното на борда регулиране на хидравликата, с която може да предприемате индивидуална настройка на всяко едно колело, да определяте допустимия ъгъл на накланяне, като това се постига чрез промяна на налягането в монтираните хидравлични демпфери. За целта е предвидена една централна помпа, с която мога винаги индивидуално да управлявам процеса на изравняване и да повлиявам на силата, поддържаща колелата, изправени с това също така и на тракцията. Нали така? Да, точно така. Механичните напречни штанги принципно тук са отпаднали. Всички връзки и носачи на колелата сега са с хидравлични връзки, така че може всяко едно отделно колело да се регулира и управлява индивидуално. Това важи както по отношение на ъгъла на наклон, така и за влиянието на силата на гравитацията. Говорим за оптимално решение за всеки вид маневра при движение с този автомобил.
Вече казахме, че това е една специфична техника, която идва от SL. Самият модел SL го заимства от моторните спортове, от разработки на малки серии, предвидени за пистата. Защо това ми е необходимо? Предим съде ход. Дали така се решава казуса с наличния до сега компромис между това колата да бъде или екстремно комфортна на пътя, но за сметка на това вероятно с компромис извън него, или пък имам супер техника за офроуд, но за сметка на това с ограничение при пътуване по асфалт. Или пък ще трябва да продължа да живея с тези два компромиса. В крайна сметка никой не иска компромиси. Всички искаме автомобил, който е изключително прецизен, който изпълнява маневрите и следва зададената от волана траектория. Разбира се, винаги се появява голям конфликт извън пътя, където имате изключително неравни повърхности и също препятствия, които съвсем не искате да усещате в купето. Това сега щастие е премахнато. Благодарение на липсата на механична връзка вече може да елиминирате последствията от препятствията хидравлично. Неравностите офроуд вече не са никакъв проблем, защото колелото може индивидуално да се напасне и добере всякакви вибрации. Вече няма пряка връзка с съседното колело. В същото време винаги имате нужното сцепление, постоянно разполагате с нужната тракция, максимална опора, независимо от повърхността. В същото време по нормални пътища сте в състояние да стимулирате в кавички висока степен на предварително предавателно усилие, така че разполагате с нужното прецизно управление. В същото време и достатъчно комфорт, защото в зависимост от избрания режим на движение може да компенсирате накланянето благодарение на широкия диапазон от усещания и по този начин да компенсирате настройките за офроуд. Преди малко го питахме и ако може още веднъж да демонстрирате колко отчетливо се различават ъглите на накланяне. Окей, сега се движим с около 80 км в час. Когато започна да въртя волана, започва да се усеща, че спрямо конвенционалния автомобил тук се придвижваме със сходни ъгли на накланяне. Сега обаче, като превключа на спорт плюс, движа се със същата скорост и усещам как колата се клати по-малко. В същото време се управлява много по-прецизно, а на мен ми са нужни много по-малко усилия за работа с волана. Това определено е впечатляващо. Видим напредък спрямо преди, така или иначе актуалната G-класа бе доста по-добра от предходната, след като изчезна монолитния преден мост и започна да се използва независимо окачване на колелата. Колата вече се управлява още по-комфортно и стана по-пригодна в ежедневието. Тук сега е направен поредния голям скок. След малко ще видим на какво е способна колата офроуд. За момента бих казал, че подобрението е видимо и значимо по отношение на онроуд поведението. Сега ще проверим също и какво се случва офроуд. До сега бяхме на обществен път, усетихме как колата се движи още по-комфортно, но в същото време и доста по-прецизно. Сега се местим извън пътя, за да проверим дали всичко това не е свързано с компромиси. Макар че компромиси извън пътя при G-класата са забранени по подразбиране, така че не мога да си представя сега тук нещо да е станало по-лошо, но като гледам, май е тъкмо обратното. Първо излизам от завоите, в същото време настилката, по която се движим, е с доста оскъдно сцепление. Така колата се държи много прилично, определено. Не се катерим в забавен каданс, по-скоро сме в рали модус, чувстваме се малко като на Баха, Калифорния, но не се движим през пясъци, а по изоставените прашни пътища на въглишна мина в дивия изток на Германия. Поведението на колата определено също е неподправено. Вече се научих, че сам можеш да си настроиш допустимото накланяне, както и ъгъла на дрифта. Докато on-road режимите са предварително зададени, при off-road няма фиксирани граници, а нашата G-класа буквално прелита през открития рудник, както го прави още веднъж една идея по-добра спрямо преди. И тук също, когато преминаваме вълнисти повърхности, участъци с камъни, стоим по-стабилно, радваме се на повече комфорт, в купето нищо не се клати или не тропа. Ако някой иска да пие едно шампанско или глътка енергийна напитка, не бива да се притеснява, че може му се разлее от кристалната чаша или от кенчето. Вижда се също добре, че работата с волана е далече по-скромна. Като гледа моя шофьор до мен в ръчичките, той не завърта кормилото повече от 90 градуса, само с леки движения взима всеки един завой. Определено е впечатляващо какво е възможно тук с този автомобил.
Междинно обобщение относно кинетичното окачване. Преди, при съдеходите, бе по-скоро така, че винаги имахме ситуацията или въпреки сериозната си маса, джипките бяха относително динамични по цивилни пътища, но пък страдаха от ограничения офроуд. Тук обаче имаме ситуация, при която разполагаме както с едното, така и с другото. Ще рече, новият G63 върви страхотно по асфалт, но и в кълта. В крайна сметка, това е нещото, което отличава G-класата, както по булеварда, така и в гората. Винаги е на първа позиция. Какъв старт само? Дори само на креслото до шофьора ти става ясно, че Мерцедес са направили при G-класата още един гигантски скок напред. Да, разбира се, инженерите и дизайнерите се фокусират основно върху EQG, електрическото бъдеще на G-класата. Вероятно, сериозен интелектуален поток се влива сега и в Baby G, но хората не са забравили ключовия модел и са написали нова интригуваща глава в тази безкрайна история. Това важи за цялата серия на модела, но и в най-голяма степен за G63, който има най-голям дял при класически модели с ДВГ. Няма друг модел, където делът на AMG версии да е толкова голям, така че съвсем основателно тук може да се влее доста повече интелектуален и технологичен потенциал. А с новото кинетично окачване този G63 прави огромен шпагат. По шосе той е по-добър от всякога, а извън пътя не само не допуска компромиси, а и там също предлага осезаемо повече тракция, доставя видимо допълнително удоволствие и така безкрайната история продължава свежо напред. А аз ви обещавам най-тържествено, че дълго няма да търпа повече да ме държат само на седалката до шофьора. Следващия път ще седна тук отпред вляво и сам ще давам пълна газ извън пътя. Големи скокове компанията Mercedes-Benz прави не само с новата G-класа, но и в глобално отношение като присъствие, дори на малки и екзотични пазари. Как компанията Стрелочната звезда се е развивала в България от самото начало, преди повече от век, като наши дни, може да научите от уникалната книга на нашия колега Иван Колев. Поръчайте я удобно от нашия онлайн магазин.